Здравейте, скъпи зрители на Code Fashion TV, аз съм Антон Узунов и днес сме на премиерата на книгата Криптокралица. Останете с нас, за да разберете какво е подготвила за вас Юлиана Дончева. До мен е Юлиана Дончева и държа нейната нова книга Криптокралица. Разкажи ми за твоето вдъхновение и как реши да създадеш тази книга. Аз бих казала не толкова вдъхновение, колкото провокация. Всички напоследък говорят за Ружа Игнатова, но преди година, когато започнах да пиша тази книга, за нея никой не говореше. Аз с моята приятелка Диана Димитрова, която е разследващ журналист в Нова Зеландия, се поинтересувахме защо тя е така сред най-издирваните жени в света. И започнахме да събираме много информация, която ми се стори изключително интересна, тъй като тя вече е в графата на хората, които са в най-големи мащаби измамила хора по света. Но реших, че тази история, тази схема, която тя е направила, би било по-интересно да бъде направена като книга, т.е. не толкова живота на Ружа Игнатова, колкото да разкрием каква е точно схемата, по която тя е мамила хората и кои са хората от нейното обкръжение, които са участвали в тази схема, защото за съжаление се говори, че само българите сме измамници, но се оказва, че в една такава мащабна световна мрежа участват доста хора от различни националности и в никакъв случай не може да кажем, че българите сме най-големите измамници. И това беше целта, това е роман, не е разследваща журналистика, така че всяка прилика с действителни лица е случайна. Идеята ми е била да нарисувам точно чрез моите герои какви са днес, как изглеждат истинските измамници. Те са рафинирани, приятни, добри оратори, високо интелигентни, така че трябва да бъдем много внимателни, когато се подлъгваме по различни обещания и предложения от такива хора. С удоволствие ще прочета твоята книга, защото наистина тази рецензия, която представи, е доста вдъхновяваща. Това означава, че ти си направила един нов прочит на съвременното, как да кажа, на съвременните измамници, само че по един доста интелигентен начин. Надявам се да е така, надявам се всеки по някакъв начин да се направи съответните изводи, прочитайки тази книга, защото има много съдби, които се преобръщат. Има много трагични завършици в живота, така че смятам, че всеки ще намери нещо, което да го провокира, да поразмисли върху дадена тема. Много ти благодаря. Пожелавам ти да стане бестселър и да не смогват печатниците с тиража. Само да кажа, че книгата е единствения роман в света, поне аз не намерих друг, който има тук QR код. Това е втора корица на книгата. Можете с телефона просто да го отворите какво е. И действието вътре има в повечето места, които са извън България, също QR кодове. Те директно ще ви пренесат на място, където се развива действието. С снимков материал. Това е нещо доста иновативно и виждаме и освен една нова стилистика в писането и иновация. Да, надявам се да бъде оценена от модерните хора. Благодаря много. Благодаря.